който предполагам е доволен и няма как да иначе. Господин Белчев, много важна победа, цена и то след като изоставахте в резултата. Как я постигнахте? Да. Футболистите на ЦСКА се прибират в момента към съблекалната си и заради това е тази радост. Да, наистина победата е добра, без значение също кой отбор играеш. Когато побеждаваш винаги е добре. Аз мисля, че заслугата е изцяло на колектива и на момчета. Искам да ги поздравя днеска за характера, който показаха, макар и да останем с човек по-малко. Вижда се, че когато играят с самочувствие и като колектив, когато се покажат, нещата се получават на терена. Колко важно бе да реагирате сравнително бързо, около 9 минути след като получихте гол, който пък падна в лош за вас психологически момент още в началото на второто полувреме? Да, наистина така. Аз мисля, че първото положение отбора на Лудогорец, който беше пред нашата врата, вкараха, беше добре колкото може по-рано да се върнем в гола и бях сигурен, че ще имаме преимущество, ще бъде на наша страна. Така се и получи при изпълнението на корнера, за което се радвам. Какъв беше вашия предварителен замисъл за матча? Защото видяхме, че през първото полувреме, като че ли двата отбора по-скоро мислеха за своята сигурност и нямаше такова тотално отиграване. Аз мисля, че беше първото полувреме да е равностойно. Моят замисъл беше отбора да се опитаме да държиме трайно топа. Това, което е според мен силната страна на Лудогорец, да противодействаме с тяхните силни страни. Мисля, че на момент се получи, на момент не чак толкова, но в тия мачове в края на крещата важна е победата. Какво си помислихте, когато Каранга получи червен картон и видяхме бурен протест от вашия щаб и от вас? Мисля, че не съм го гледал, не искам да говоря предварително и празни приказки, но мисля, че по начина, по който реагира Каранга, съм сигурен, че нямаше нарушение. Какво си помислих? Помислих си, че въпреки всичко трябва да се справим. Отбора трябва да покаже характер и радвам се, че за пореден път, след като противник ни повежда, връщаме се в играта и обърнахме дори днеска матч. Много хубава смяна от ваша гледна точка. Меркадо влезе, вкара гол, после помагаше изключително много в дефензивен план. Съгласен ли сте? Да, наистина е така. Много добро включване от страна на Меркадо, за което съм доволен. Всеки един трябва да покаже, че наистина има място и е част от отбора на ЦСКА. Когато поведохте с 2 на 1, защо извършихте подобен род смени, Кубенба и Десподов пускайки? Вече видях, че отбора на Лудогорец излезе напред. Предположих, че има и натрупана умора пред чах при защитниците. Исках чрез бързи хора, както беше Меркадо, така и Киро Десподов, ако може в втора позиция да избяга. А вече Кубенба накрая го смених, евентуално при статични положения и центриране, които се получиха накрая, да може да помага в защита и да противодейства. Мнозина смятаха, че ако Лудогорец печели днес, отвори 8 точки разлика на върха, титлата като че ли е предрешена. Сега обаче положението съвсем различно. Само 2 точки сте в подножието на първото място. От тази гледна точка, колко важна е тази победа, има ли сега ЦСКА психологическо предимство? Вижте, първенството е интересно. Всеки може да загуби от. Всеки отбор може да загуби от другия. Така че не трябва да има място за отпускане. Трябва сега да възстановим футболистите и да се подготвим за следващия матч, който също е сериозен срещу отбора на Ботев Пловдив. Имате време за възстановяване, предвид паузата, но пък Каранга ще липсва в този матч срещу Ботев. Има ли кой да го замести? Има, разбира се. Аз винаги съм казал, че отбора на ЦСКА не е зависим от Каранга. Както видяхте днес след неговото изгонване, отбора се представи добре. Накрая имаме възможност да мисля, че да завършим и да вкараме трети гол. Не са получи, но крещата има и такива матча. Казахте, че ЦСКА разполага с най-добрите футболисти в България. Трябва да го покажат. Те сториха го, ще се умеят ли да го сторят и в четвъртфинала за купата. Още един матч с Лудогорец и колко по-различен ще е той сега. ЦСКА като че ли е фаворит след тази победа тук в Разград? Вижте, всеки един матч от футболистите на ЦСКА трябва да покажат. Не трябва да чакаме да дойде матч с Разград или с Левски и да говорим, че трябва да играят добре или пък да надскочат себе си. Трябва, ние не трябва да правим разлика срещу кого играем. Просто всеки матч срещу нас има противник, срещу който трябва да покажем най-доброто,
което могат футболисти. Аз съм сигурен, че много могат и са най-добрите футболисти. Важното е да се покажат, да колективни действия да покажат. Господин Белчев, винаги сте били откровен. Заговори си, че още преди дербито с Левски имало ултиматум ЦСКА да вземе 4 точки от тези два матча. Сторихте го, има ли нещо подобно? Не, няма ултиматум. Ултиматум трябва да си поставя всеки тренер, който е в ЦСКА, и не 4, да си поставя 6 точки. Не можахме да ги вземем, за съжаление, 6 точки. Мисля, че отбора го чака добро бъдеще. Добре, благодаря ви, успех за напред. Стамен Белчев, отбора на ЦСКА го чака добро бъдеще. Няма как да иначе след тази важна победа тук в Разград.